От миналата година се търси алтернатива на Dyson. И не е накрая. Днеска пристигна приставка за сешуар. Тая приставка всички мадами я знаят. Четка за обем. И стрейтенър. Съответно, ето е така. Тук отгоре се определя посоката, на която духа. Съответно, аз съм с измита коса от вчера и не съм я тествала подробно, защото няма да си мокра косата. Но си направих и тук отпред. Сега ще ви покажа как става всъщност. Дали съм учила посоката на духане, един Господ знае. Сега ще ви. Си избера някой по-изправен кичур, защото горката ми фризьорка вчера ме изправя, аз не иска се къдра, но както и да е. Окей. Планът най-накрая. Alright. Сега някъде искам да тестваме стрейтенъра. Само секунда, няма. Да видим как се поставя. Тук има надписи, просто аз съм малко бавна. Тая последната всъщност е Drying and Straightener. Навсякъде пише се работи на влажна коса. Аз съм очевидно на суха коса. Но... Вау! Купих си я за 650 лева. И е супер красива. И вече цялата в косми от мене.